Така. Сега се включвам за малко. Да ви покажа нещо. Дискорд. Знам ли тук? Пишете Дискорд. Почтувай си. Играй на игри или просто разговаряй. Докосни по-дълго, за да започне. Регистриране. Имейл. Телефонен номер, нали? 0885, забавя. Готово, това е малко. Кода ми е 560883. Така. Мисля, че така. Не виждам. Добре, това вече. Чао. Бабай. И до утре. До утре.